Алсу Борисов. Алсу Борисов, назад. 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 Перестаю. Градивиния. Килия. Обичам там вообще. Ако умре, искам да нам погребеш. Погробиш се за околица. Ез. Добре? Да. Ще повърна. Те са трябва. Кога молец? Май от горещината. Не, няма да повърна, не знае. Не знае. Много. А е, скопнула се. Деяне, момчиле, престанете, бе, пиян дурници такива. Абе, ти обадя ли съм, а? Дай да плъвеш под вода, аре. Не, ще не е в морето, там стои на нас. Аз ги е сега. Дай, на здраве. На здраве. Жени. Уважаеми приятели, жена е поставя нов рекорд, 25 минути под вода. Разрешите, 25 минути. И жена, излизай да купиш бира, защото нямаме бира. Момчиле, имаме проблем! Умра!